Следващото е трудно. Само да помисля как трябва ми наклона, да ми е лесно. Ще бе бабак да го Обратно. Ти трябва. Нищо слягане няма. Сядаш, изправиш се гърба и като спираш на ръцете, е трудно. Тук може да се разтеля на краката. И като издишаш, правиш се. Издишаш. И колкото можеш. И главата на Заря си я вируваш колко можеш. Да, опъни. Представи си как го прави баба с някакви дископътия. Кевин Слънчев тази. Още ли? Тук като се натовариш. Аре, дигай си газа, бе, му. Натовари само. Изпъни го. Тежи. Глиянеца какво прави? И сега последното. И сега най-забавното. Но само не. Значи се зачита. Ръката също трябва да образуваш. Напред-назад. Издишваш, после издишваш. Швей повече е бавно, такова медитация към ние. Не, аз не съм много това. Не успее гледането какво прави. Да, бе, ти ушите си много се разпънат, ставите на краката.